Акцията тече на територията на цялата страна. По мое указание с заповед на главния секретар от 0 часа днес акцията започна. Акцията е мащабна, тече с много наши сили, тече на територията на цялата страна. Целта е противодействие на организираните престъпни групи по линия наркотици, както и на всякакъв тип престъпления по тази линия. Отдавна не сме имали толкова мащабна акция. Удовлетворително за мен е, че тя протича при много добро взаимодействие по места с структурите на прокуратурата на Република България. За мен подобен род взаимодействие е добър знак от страна на правоохранителните органи по отношение на такъв тип престъпления, срещу които ние трябва да сме абсолютно нетолерантни. Вярвам, че могат да се намерят и други подобни сфери, в които да сме на едно мнение с прокуратурата, че незабавно, категорично и ясно трябва да се противодейства. По линия наркотици мисля, че такава воля е на лице и двете институции. От 0 часа тази нощ с моя заповед стартира специализирана полицейска операция по линия наркотици. Към момента имаме задържани 56 лица. Участват в операцията над 3000 служители на полицията, жандармерията, включително и служители от гранична полиция. Проверяват се над 150 обекта към настоящият момент, като до момента са установени престъпления за притежание, разпространение на наркотични вещества или управление под въздействието на такива. Операцията ще продължи и в следващите дни. Благодаря ви. 150 обекта заведения ли са, частни домове ли са? Всякакви видови обекти, търговски обекти, частни адреси, заведения, т.е. от целия спектър, където имаме данни, че може да има наркотични вещества. Има и криминално проявени лица, има и лица, които сега ги установяваме като такива. Нека поне да приключи деня и ще отчетем резултатите от акцията. Това, което ясно трябва да се каже, е, че правим ясен, много ясен и категоричен знак към лицата, занимаващи се с тази престъпна дейност, че държавата няма да толерира провеждането и на територията на България по никакъв начин. Операции и акции ще продължат до тогава, до когато нивото на разпространение на наркотици в страната спадне рязко. Това положение, към което виждаме и наблюдаваме днес, не може да продължава. Министър Демерджиев, може ли един въпрос, свързан с Шенген и тези репортажи, които излязат? Моля ви, нека да не смесваме темите. Само да ни кажете, тези медии свързали ли са с Министерството? Искали ли са ваше мнение? Искали са наше мнение и не са публикували цялото наше мнение. По какви причини не мога да преценя. Избирателно е цитирано нашето мнение. А в следващите дни казахте, че ще се провежда пак такъв тип акции. Ясно ли е в училища ли къде ще бъдат насочени? По отношение на училищата имаме доклади от всички областни дирекции какви мерки са предприети. В момента се анализират тези доклади, резултатите от проведените мерки и когато анализът е готов, ще ви запозная с резултатите. Навсякъде има сериозна активност по тази линия и тя ще продължи и ще продължава до тогава, до когато това явление бъде преустановено и прекратено на територията на нашата страна. Предвиждаме и много други акции в следващите дни. Очаквайте резултати и по тях. Благодаря ви.